У нас са налице първите признаци за излизане от кризата, но все още потреблението остава слабо, отбелязват анализатори. През 2010 година спадът в покупките е 7%. Същевременно спестяванията остават запазена марка само за най-заможните слоеве от населението, отбелязват икономически наблюдатели. Под 5% от домакинствата държат 68% от депозитите у нас. Репортаж на Даниил Глишев. Домакинствата остават предпазливи по отношение на нови заеми. Макар и само с 1%, задълженията към банките отбелязаха дори спад през 2010-та. Известен ръст има все още само в жилищното кредитиране. Роси, майка на едногодишно момченце и домакиня, смята, че взимането на кредит вече не е решение. Лично за мен кредитите са за богатите хора, не са за средния българин или въобще за човек с малко доходи, защото всички знаем, че с кредитите лихвите текат и реално, ако искате да си купите дадена стока на кредит, тя ви се оскъпява тройно повече, отколкото е реалната цена. За мен е въпросът дали кредитът ще бъде скъп или ефтин в абсолютна стойност няма абсолютно никакво значение. Важното е той дали ще бъде достъпен и дали хората ще могат да си позволят да плащат цената, на която кредита се предлага. Специалистите очакват брутното месечно възнаграждение у нас през 2012 да се увеличи с 5,9%. Постепенно намаляване на безработицата, ръст в потреблението, ръст в доходите, разполагаемите доходи. Може би това ще е първото, което ще видим. Роси не е толкова сигурна. Семейството й се опитва да пести. Не мога да кажа определена сума, но се опитваме всеки месец да заделяме по мъничко. Други, особено по-младите, твърдят, че продължават да харчат без да се ограничават. Почти на 19 съм. 3 коли съм сменил. Как го правиш това номер? С нашата помощ, от нашата. Колко и как трябва да харчим остава преди всичко въпрос на възможности.